Раждането. В представите на повечето от нас то изглежда така. Но раждането не е непременно страх и болка. Ще се връщам назад и си казвам, Боже, ако физиологически беше възможно, аз искам да раждам всяка седмица по едно дете. Толкова е хубаво. Възможно ли е раждането да бъде най-вълнуващото и радостно събитие за една жена? Да, когато е естествено. Колкото по-естествено, толкова по-безпроблемно и безболезнено дори минава. Съответно за бебето е много по-добре, не изпитва този стрес от раждането, от родилния процес. След това бебетата, родени по толкова естествен начин, са също много по-спокойни, будни и дори и те са по-осъзнати. За него знам, че съм направила най-доброто за себе си. Наистина, постигна си мечтата, чувствах се спокойна, уверена. Нещата се случваха така, както ги виждах и ги усещах. Този процес всъщност е един вълнуващ процес. Хубаво е да се влезе в него, да се изживее на 100%, защото след това човек излиза по-силен, по-мъдър, по-знаещ, по-уверен. Само допреди 100 години всички жени се раждали по един начин, естествено, подкрепени от други жени сред уюта на дома и с грижата на семейството. През 40-те години на 20 век медицината осигурила още нещо много важно за раждането – силата на знанието, с което да се грижи за здравето и живота на майките и техните деца. Но постепенно това, което е започнало като грижа за здравето на жената и бебето, се е превърнало в свръхмедицинска намеса, която променя ролите. В центъра е лекарят, жената се превръща в пасивен пациент, а раждането в доходен бизнес. Ето как с ирония е представено раждането в болница в наши дни. Oh, the bulbous dilating, doctor. Oh, yes, there's the head. Yes, 4 centimeters, 5, 6 centimeters. Lights! Amplify the ping machine. Masks up. Suction. Eyes down for a full house. Here it comes. And frightening. Here. And the rough toes. Show it to the mother. That's enough. Right, sedate her, number the child, measure it, blood type it, and isolate it. Okay, show's over. A boy or a girl? Now, I think it's a little early to start imposing roles on it, don't you? Now, a word of advice. You may find that you suffer for some time a totally irrational feeling of depression. PMD, as we doctors call it. So, it's lots of happy pills for you, and you can find out all about the birth when you get home. В отговор на това технократизиране на раждането, в началото на 80-те години на миналия век се създава движението за активно раждане. Появява се и терминът активно раждане и под натиска на милиони жени започват промени в медицинското обслужване в много държави. Промени, с които постепенно жената отново си връща правото да бъде в центъра на най-важното събитие в своя живот – мига, когато дава живот. В България този процес е в самото начало. Това, което в цяла Европа е добре позната практика, тук все още бавно си пробива път. И Снежа и Благовеста са родили 2 деца. За второто са били по-подготвени, не е имало прекалена медицинска намеса и всичко е минало нормално. Аз съм го изпитала на гърба си, защото при намесата на медикаменти, в първия случай най-напред окситоцин, след това и епидурална упойка, нещата излизат извън нормалния ход, усещанията са различни. Във възстановяването категорично втория път се възстанових за броени дни. Първия път около месец се чувствах като инвалид. При изписването вече можех да върша абсолютно всичко, което допреди това и се чувствах страхотно. Просто едно не бях раждала. При Елена и Олга раждането не е протекло както са очаквали. По естествен начин. Наложило се е секцио. Всичко това хубаво и вълнуващо преживяване изведнъж се превърна в кошмар, защото изведнъж всичко това, заради което бях избрала домашното раждане, в болницата го нямаше. Хора, светлини, шумове, викове. Самата операция протече на пуснато радио, беше 8:20 сутринта, пуск новините високо, говореха, обсъждаха, сестрата четеше вестник. Усетих страшно безлично отношение. Но и при 2 раждания остана едно усещане, че са ми отнели нещо безкрайно важно.
Просто все още една година по-късно, като се връщам назад, изпитвам гняв, че са ме лишили от това усещане, от този момент да усетя моята женска сила, да го преживея, да се отдам на този първобитен импулс. За да протече раждането естествено, то трябва да започне в една спокойна обстановка, в която жената се чувства защитена и сигурна, разказва Росица Бошкова, специалист по перинатална и пренатална психология, самата тя майка на 3 деца. Когато раждането започне, тогава това е свързано с едни така по-особени процеси в организма. Първо в мозъкът, неокортекса, с който обикновено мислим, предните мозъчни дялове, се изключва и жената включва на инстинктивно поведение. Това е най-доброто. Защото именно тялото знае как да ражда, не умът. Така че е добре тя да не бъде обезпокоявана, да й се говори по-малко, да ни се задават излишни въпроси, да попълва всичките тези документи в този момент, в който има контракции. В първия етап на раждането тялото на жената естествено отделя така наречения хормон на любовта – окситоцин. Именно той помага да започне раждането. Истината е, че в болниците може много да се помогне за отделянето естествено на окситоцина, ако се позволи на майката с нея да бъде близкият, да бъде любимият с нея, който да й даде усещане за сигурност, усещане за спокойствие. Защото само в тези условия окситоцина се отделя безпрепятствено. За да започне раждането естествено и без проблеми, трябва да са изпълнени тези 3 условия. Задъмнено помещение и тишина, за да не се стимулира неокортекса, и атмосфера на сигурност и безопасност, за да не се отделя адреналин. Изключително важно по време на първия етап е жената да има свобода на движенията. За да се справи по-добре с болката, тя трябва да използва естествената сила на гравитацията, да заема седящи пози, да ползва медицинска топка, релаксация, движение, дишане, гласа си. Ако жената успее да запази спокойствие и да не се съпротивлява на процеса на раждането, да не се съпротивлява на болката, е много по-вероятно раждането да приключи доста по-бързо. Още повече, ако тя има и свободата да се движи, да издава съответните звуци, които да облегчават болката. Тъй като болката в случая просто сигнализира, че тялото трябва да се измести по някакъв начин, така че да се помогне на бебето в неговото слизане надолу. По време на втория етап на раждането, между пълното разширение и излизането на бебето, е много важно да се изчака времето, в което жената ще почувства естествена нужда да напъва, за да излезе бебето. До 1920 година жените не са инструктирани да напъват през втората фаза на раждането. През 20-те години обаче лекарите решават, че втората фаза е опасна за нероденото бебе. Едва през 80-те години изследвания сочат, че втората фаза на раждането не е опасна за бебето, а в действителност тя стимулира храносмилателната, отделителната и дихателната му система. В България обаче има медицински стандарт, който определя колко да продължи всяко раждане. Не по-малко от 4 часа за жени, които раждат за първи път, и от 2 часа за другите. И не повече от 14 часа за жени, които раждат за първи път, и 10 часа за останалите. При естественото раждане жената трябва да има право да избира най-удобната за нея поза. Позата е много важна, тъй като ако продължаваме с тази поза, в която днес в много болници се използва, жената да ражда по гръб с вирнати крака, това определено почти винаги води до разкъсвания на перинеумата, тъй като в тази поза той няма как да се отпусне. Има много пози, които са далеч по-удобни. Гравитацията помага, например на 4 крака клечаща. Даже последната поза скъсява около 35% излизането на бебето навън. Класическата поза легнала по гръб е най-удобна за медицинския персонал, но именно тя е най-болезнена както за майката, така и за детето. Когато майката лежи по гръб, родовите пътища леко се извиват напред и бебето, проправяйки си път, трябва да се движи нагоре, а това съществено забавя процеса и често води до травми. Според теорията на естественото раждане, изключително важно е, когато бебето се роди, пъпната връв да не бъде отрязана веднага, а да се изчака да спре да пулсира.
Пъпната връв пулсира 5 или повече минути след раждането, а ако майките са приемали медикаменти, до 20 минути. В болниците в Европа обикновено пъпната връв не се прерязва, независимо дали пулсира или не преди 12-та минута. Прибързаното рязане на пъпната връв лишава бебето от ценните хранителни вещества, съдържащи се в плацентната кръв. При това в момент, в който той има огромна нужда от тях. Това изчакване трябва да се прилага и при раждане с цезарово сечение. Важно е да се изчака и естественото отделяне, така нареченото раждане на плацентата. А верниксът, кремообразното бяло вещество, с което е покрита кожата на бебето, да не се отмива веднага, защото това е естествена защита, която я предпазва и също е важна в първите часове на адаптирането на бебето към външния свят. Но най-важното от всичко е как ще бъде посрещнато бебето. Обикновенно това се случва така. Извадиха го от мен, проплака и го взеха. Това най-много ме разстрои. Измиването, теглянето, меренето и номерирането трябва да почакат. Тези първи минути са отредени за бебето и майката, за свещения първи контакт между тях, времето, в което те започват да изграждат своята връзка. Това може да повлияе върху житейската установка и сценарий на живота, начина по който е било посрещнато детето, първите думи, които е чуло. Например, един 54 годишен бизнесмен, който отива на психотерапия, нали, изследват неговата вечна вътрешна неудовлетвореност. И не могат да разберат откъде идва тя, тъй като той влага много усилия. Прави наистина така големи постижения, но е винаги неудовлетворен. Винаги счита, че се проваля, че не може и иска още и още и още да постига. И при изживяването му на своя спомен при раждането, той е бил роден преждевременно. Първите думи, които чува от лекаря са: оставете го това дете, едва ли то ще оживее. И от тук нататък това дете просто решава, че трябва да докаже, че има право на живот и да действа въпреки всичко и въпреки всички. Други установки, свързани с насилственото раждане, изглеждат така. При използването на щипци, например, се стига до намеса, свързана с насилие, и поради тази причина за хората, родени по този начин, е характерна двойствеността и недоверчивостта. При цезаровото сечение човек влиза в света през друга врата. Основният проблем на хората, родени по този начин, е как да балансират. Това го направиха другите, за да го направя самостоятелно. Счита се, че тези хора трудно се учат на самостоятелност и трудно си поставят граници. Стимулираното раждане е свързано с установки като «не съм готов», «чувствам се безпомощен», «не знам какво да правя», «не мога да постигна това, което искам». Всички майки, родили в хармонична атмосфера по естествен начин и осъзнато участвали в процеса, разказват, че това е повлияло на децата им. Третото дете, което родихме в къщи, е най-радостното и щастливо дете. Просто не съм виждала по-усмихнато дете от него. Бяхме го, нали, грижихме се да го посрещнем в любов, без отделяне, без това ненавременно рязане на пъпната връв, без излишните процедури в болниците и най-вече отделянето от майката. Второто дете е много по-различно. Разбира се, сигурно е въпрос на гени, нали, трудно е да изолираме и генетичния материал от цялата картина, но макар че Дани точно в момента е малко неспокоен, защото е гладен. Иначе изключително спокойно дете. Марта беше доста като бебе, така трудна за гледане, малко спеше, вечно будна, вечно търси нещо, а Дани някакво мъдър, душко-добродушко му викаме. Според френския лекар Мишел Оден, застъпник на естественото раждане, начинът, по който се появяваме на този свят, се отразява на обществото и цивилизацията като цяло. Той дава пример с Холандия, където 80% от акушерките са на свободна практика и са равнопоставени с лекарите, а голяма част от бебетата се раждат в домашни условия. Интересно е, че това е страна с много ниска престъпност. За сравнение в Бразилия, където над 50% от хората се раждат чрез цезарово сечение, улиците нощем са значително по-опасни от тези в Амстердам. Според доктор Оден, мотото на всички загрижени за бъдещето на човечеството трябва да бъде да излекуваме земята, като излекуваме раждането.
Идеите за естественото раждане тепърва започват да намират поддръжници сред майките в България. Пътят до това активното естествено раждане да стане факт в болниците е още дълъг. Болничните условия са това, което тормозят всъщност мене и всички, които се борят за естествено раждане. Много по-добре би било да не те тревожат с излишни процедури точно в момента, в който искаш да се обърнеш навътре към себе си и да изчакаш да се случи този толкова естествен и хубав процес. Аз успях да постигна всички тези неща и свободата на движението и формулярите си ги спестих и много неща успях, но не можах да се преборя първо с отношението на персонала и второ с страха. Просто през цялото време около мен витаеше този страх на хората и вместо да ми дадат увереност и подкрепа, трябваше едва ли не аз да ги успокоявам, вместо да е обратното. И вече в един момент, просто когато нещата се, как да го кажа, не влошиха, ми станаха напрегнати, тогава вече просто отношението беше откровено грубо. И това, че ме лишиха от правото ми да участвам в избора, да участвам в решението. Лекарите имат различно разбиране за естественото раждане. Под този термин ние понякога се разминаваме с нашите пациенти и техните близки. Ако под нормално раждане нашите пациенти разбират раждане без намеса на медицинския персонал в каквато и да е степен и форма, значи такова нараждане няма. Ние наричаме нормално раждане това, което е протекло по естествен път, т.е. по вагинален начин, без травми на детето и без травми на родилката. Т.е. резултата е здрава майка и здраво бебе. Това е нормалното раждане. Доктор Янков ръководи една от най-модерните болници в България – първа акушеро-гинекологична болница Света София. Това е и една от най-предпочитаните болници за раждане в България. Не само заради добрите лекари, а точно защото съвременните тенденции в акушерската помощ в България често се прилагат първо в тези родилни отделения. Тук лекарите са склонни да обсъдят с бъдещите родители план на раждането. В първия етап се позволяват различни пози, дори и консумация на вода. Раждащата жена не е изолирана от близките си. Възможно е лекарите да се съгласят и да не прерязват веднага пъпната връв, а присъствието на бащата е даже желателно. Света София е единствената болница в България, където има възможност за водно раждане. Ние при водното раждане не прилагаме никакви способи, които са елемент на дирижираното раждане. Нито обезболяваме допълнително, нито прилагаме стимулация, нито прилагаме ръчни способи за ускоряване на раждането. Ето това аз бих нарекал естествено раждане под пряко наблюдение на медицински специалисти. Но дори и тук някои неща, несъвместими с концепциите на естественото раждане, задължително се прилагат. Поне половината случаи на нормално раждане са стимулирани с окситоцин. Задължително плацентата се отделя след инжектиране с метардин, има времеви ограничения за раждането, а даването на бебето в първите часове на майката е немислимо. Първата задача при раждането е не да дадем бебето на майката, а да прегледаме бебето, евентуално да се намесим, ако има нужда от кратки реанимационни мероприятия, да го изтеглим, да го претеглим, да го изкъпем, да го повием и докато още майката е на родилното легло, го даваме. Това е при операциите. При секциите също веднага връщаме детето. Имайте предвид, че това са между 5 и 10 минути, в които време екипите си довършват работата по отношение на раждането и бебето се връща при майката за кратко. За да изживеят раждането по начина, по който искат, и в България някои жени избират да раждат вкъщи. Взели са решението да родят вкъщи след дълга и съзнателна подготовка. Миглена е една от тях. Избрала е уюта на дома, защото приема раждането като много лично и интимно събитие. Готвила се за своето неасистирано раждане 3 години. Не е въпрос на смелост. За мен, аз лично бих била смела да отида в болница и да се оставя в ръцете на хора, които не познавам, хора, които не познават моите нужди, не познават моето тяло, не познават моята история. За мен това е смелост. По време на подготовката за раждането е разбрала, че всички проблеми, които могат да възникнат, са резултат на страха. Затова е нямала притеснение, че нещо ще се обърка. Не, нямах такива страхове.
Може би много дълго бях изследвала какво всъщност представлява раждането, какво представляват проблемите, които могат да се случат, и стигнах до заключението, че тези проблеми никога не са случайни. Тоест, нещата не се случват в последния момент, а винаги има фактори, които предразполагат, предизвестяват, и човек може да бъде подготвен и може да избегне всякакви проблеми. Промяната в избора на това как да раждаме децата си не е лесна, но все пак промяната започва. Сдружение естествено обединява родители, които се стремят да отгледат децата си по възможно най-естествения и близък до природата начин. Олга е председател на сдружението и активен поддръжник на идеите на естественото раждане. В момента основните цели на родилната помощ са здрава майка, здраво бебе и всичко да мине бързо. Но се пренебрегват някои много важни неща и потребности на майката и бебето. Когато казваме майката и бебето да са в центъра на родилната помощ, имаме предвид такива фактори като финанси, като работно време да отидат на заден план. И на преден план да излязат такива потребности на майката като сигурност, увереност, подкрепа, спокойствие и потребността на бебето да бъде до майката през цялото време. От естествено са подготвили и петиция за промяна на майчиното и детско здравеопазване. В нейна подкрепа са се подписали вече 1255 души, както и повече от 150 акушерки от 32 различни държави. Имат и подкрепата на няколко международни организации. Предстои петицията да бъде представена и на институциите в България. Най-често нашата петиция е упреквана в това, че отнема правото на избор на жената да роди със секцио. Това не е така. Основната ни цел и основното послание на тази петиция е жената да бъде активна страна в вземането на решението как да роди. Причината раждането да е такова, каквото е в болниците в България сега, не е само в отношението на лекарите и условията. По-важното, за да се случи промяната, е майките да я поискат и да бъдат подготвени за нея. Но имаме случаи, когато изпълняваме капризите в кавички. Двойни кавички. Това не са капризи, това е личната настройка. Много е важна психиката на жената. И когато една жена дойде подготвена за нормално раждане, искам да ви кажа, че гинеколозите сме много доволни от това, защото подкрепяме нормалното раждане, говоря за нормалното, не оперативно. Че всъщност не технологията е тази, която дава шанса на едно раждане, ами естественият процес. Интервенциите в болниците и намесата в болниците са стигнали своя връх и това е нормалният отговор. И вече другата крайност, абсолютно необезпокояван, без никаква външна помощ в къщи. Като лично аз вярвам, че истината е някъде по средата. Активното естествено раждане е опит да се намери по-добър баланс между природата и достиженията на съвременната наука. Баланс, при който науката се опитва да разбере и подпомогне природата. Govinda